с мене да се снимат. Хей хора! Аз съм Натали, за тези, които не знаят, а това е Джирая. Той е малко ревнува, защото не му обръщам внимание. Малко после. В днескашното ми видео нещата, които ще ви покажа, са на стойност 1000 лева. Но всъщност аз не съм похарчила тези пари. Ако стигнете до края на видеото, ще може да разберете как всъщност тези покупки, които съм си взела, не са на такава стойност, а са на по-малко от 50%. Останете до края на видеото. Добре, а за тези, които не са се абонирали за канала, какво чакаш? Ето да, безплатно е. Добре, нека да започнем. По принцип, пратката ми е супер голяма. И още чакам 2 или 3 неща, които да дойдат от нея, които са килими и един куфър. Може би защото са твърде големи, все още не са пристигнали, но все пак ще продължа напред. Първите неща, които си взех, по-голямата част от нещата са за декорация на дома ми. Ето тази много сладка вазичка. Ето тук някъде ще покажа снимка на абсолютно всеки един артикул и предполагам ще видите самата цена. Тя варира общо взето по различен начин, тъй като има неща на намаление, има неща, които не са на намаление, но при мен има специална цяка, която ще разберете малко по-късно. Тези перца, които реших да взема заедно с самата вазичка, са уникално сладки. И между другото, тя беше, мисля, че е предпоследната такава, която аз взех, но има различни цветове и абсолютно всякакви различни вазички, които са много кокетни и много готини. Перцата, общо взето, съм много доволна от тях. Изглеждат готино. Имам още едни, които са различни цветове. И next. Ето това нещо. Общо взето не съм го отваряла. Интересно ми е дали ще се закърпи в самата баня, тъй като не искам да тупча стената. Чашките са много кокетни и са много сладички. Общо взето ще ми е забавно да имам нещо такова. Винаги съм искала, тъй като е много по-удобно. Мразя да натъпвам някакви неща на мивката. Общо взето е много фащат прах, общо взето трябва по-трудно се чисти. Общо взето да. Но самото облекче е много сладко, като вътре има за паста за зъби, отгоре има място, където можеш да си оставяш четката за зъби и отпред да си слагаш чашки, в които съответно да си миеш зъби. И му давам 10 от 10. Но макар че не съм го ползвала и не се знае. Но дойде в прекрасно състояние, така че му вярвам. Следващия артикул е ето това нещо, което е такава като... Как да го обясня? Общо ще видите на снимката. На мен ми трябва, тъй като имам нещо като мини гардеробна и там няма врата, общо взето не ме кефи да изглежда по този начин. И имам перде, което съм си взела и това нещо реално ще крепи самото перде. И общо взето нещо вид. Следващото нещо, което съм взела, е за едни табуретчици, които трябваше да си взема. Общо взето, но така е нещо, нещата се объркаха и те не стигнаха при мен, но ще ги използвам с други табуретчици. Те са две неща, които така се поставят. Общо взето сме взели един килим, който е кафя и един, който е сив. Те още не са пристигнали, така че не мога да ви ги покажа. Те се връзват заедно с това нещо, така че може да имате представа горе-долу какво представлява. Много е мекичко, много е готино. Взела съм си 2 от него, за да може да си вървят. Много харесвам пухени неща. Надявам се Джирая да не ги унищожи искрено много, защото той много харесва
Общо взето, такива пухкави неща да си играе с тях, но ще се научим и с него, че общо взето не е добра идея да се доближава до тях с зъбките си. Макар че той в момента ги сменя и е голямо мъчение. Напишете в коментарите, между другото, дали бихте искали някакво видео, което е свързано с Джирая и с отглеждането на кучета. И ако имате куче, каква порода е? Това нещо бях тръгнала да го отварям с идеята, общо взето, то се води като за някакъв тапет. Аз ще го ползвам за един парапет, общо взето. Не знам дали това нещо как ще го залепя, общо взето. Мислих, че се лепи, обаче ови не се лепи. И не знам къде ще го приложа. Изглежда малко. Не е дошло в такъв вид. Аз го докарам до този вид. Но може да видите самият цвят какъв е. Така че, може би, понеже на мен няма да ми е от полза, бих казала, че му давам 4 от 10. Следващото нещо, което взех е за Джирая. Това, ако не се лъжа, в дадения момент, той е опаковано все едно, никога няма да бъде отворено. Мисля, че е за ушичките на Джирая, ако не се лъжа, или за очичките. Май за очичките. Да. И ще видим как ще му повлияе и в някое друго видео ще ви кажа дали съм доволна от него или не, тъй като е нужна употреба. Следващото нещо, което взех е ето тази супер сладка чиника, която смятам да използвам за ядки. Просто в мига, в който видях, че е сърчице, бях като това трябва да го имам. И ще си ходи, разбира се, с целия апартамент. Следващите неща, които ще ви покажа, са много интересни. Аз съм объркана това за какво. Сетих се! То бавно загрява. Това нещо се слага в кухнята, като се залепва за самия плод на кухнята и се слага руло за хартия. Тъй като аз много ценя мястото в кухнята, защото нашата кухня не е чак толкова голяма сегашната и общо взето трябва по някакъв начин да се приоритизират нещата, че да може да има място за всичко. И общо взето това е един много добър артикул за това нещо. Да не загубя някоя част. Следващите неща, които ще ви покажа, са едни светлини, които аз ще използвам. В много скоро време се надявам да сменим локацията, да не сме на терасата и да дойде осветлението. В момента си чакаме на осветление общо взето, но реших да си взема две лампи, една розова и една синя, които могат да се закачат някъде. По принцип към тях имаше и лепки, така че да може да си ги поставяте някъде, примерно на определени места. И това нещо свети между другото супер много, дойдоха заредени. Не знам дали се личи. Може би заради самата светлина тук не се личи, че светят много, обаче имат различни приложения. И за използване на видеа, може би това нещо ще е доста удобно. Зареждат се с USB кабелче и са много сладички. Надявам се да ми влезат в употреба, защото иначе ще съм ги взела за нищо. Но поне за фотосесия, между другото, най-вероятно ще вършат работа също. Другото е розовко. Нямаше как просто. Да. Следващото нещо даже е зад мен и е супер сладичко. Чакай да го подредя. Това са две отделни неща. Поначало ето тези малки кактусчета. Аз развивам мания към тях и не мога да спра да купувам кактуси. Както виждате. И долната чиника, която може да използвате за декорация, която се надява да е малко по-голяма, но все пак важи и ми влиза в употреба и изглежда много сладко. Общо нямам никакви забележки.
да. Следващото нещо е ето такова нещо за коса. Никога не съм използвала нещо такова за коса. Моята коса по принцип не се кадри лесно, но ви ще пробвам с поредното нещо. Тъй като явно просто тя има собствено мнение и освен ако не сложа някакви екстеншени, които тя да ги накадря, малко трудно да остане кадърно. Но какво да се прави? Никой не си избира косата. Ген. Следващото нещо, което съм взела, нямам представа какво е, как изглежда, какво да реч. Това е много готино нещо, което е една дъска. Вие ще видите ето тук отстрани, която свети и може да се пишат неща на нея. Много сладурско. Наистина много сладурско. Не знам как ще я приложа в употреба и къде ще я служа, но просто не се издържах да си взема нещо такова. Аз много харесвам неща, на които можеш да си записваш някакви готини, примерно цитатчета или нещо такова, което да се събудиш или като минеш от някъде, да си го прочетеш и да си кажеш деня колко е хубав. Аз съм луда. Всички жени, които общо взето са ходили на мигли, знаят, че има салони, в които им се предлага ето това нещо. Едно готино мини вентилаторче, което през лятото, ако не използвате ветрила и такива неща, или не сте с кола навсякъде, общо взето, да, мисля, че върши работа. И ще ми върши. Той има втора степен. И трета степен. Ветрове. Топ. И на трети степени. И съм много доволна, защото дойде с батерии и то се зарежда пак с USB кабел. Ето тези гъби, които ми е интересно дали ще са в употреба. По принцип, като гледам колко са грапави, мисля, че ще ми свършат работа. Взех си много неща, които са свързани с почистване, общо взето, защото аз съм маняшка на тема чистене, много обичам да чистя. Не мисля, че съм единствена. Ако и ти чистиш като това и най-малкото нещо те дразни и имаш окъра, аз съм в твоя клуб. Да. Тъй като искам да си развивам уменията по гримиране, си взех ето това нещо, което, честно казвам, не знам колко ще придобие същото нещо, като следвам на лице, защото ми е писнало да се гримирам. Мен си и така или иначе нон-стоп ми трябва за сцена, общо взето, и да си експериментирам върху ето това нещо. Според мен ще ми върши работа, макар че е с дръбнати очи, ама сега поръчваме от такова място. Нищо. О, това са другите ми! Това са другите неща, които са като перца за декорация, които са три цвята, в бяло, розово и бежово, и не очаквах да са толкова дълги в долната част. Явно ще трябва да ги пълна с някаква по-висока базичка, общо взето. Няма да знам дали са мекички. И те са мекички като другото. Топ. Ако сте под наем и нямате собствен апартамент, но искате да си закачате нещо на стената, ето това нещо е вашето нещо. Много се надявам нещата, които съм си взела, да могат да се закрепят на това. Крепя си надеждата искрено много. Взела съм си 8 броя, има възможност да си вземете и по-малко и повече от тях. Но ако е нещо лекичко, по принцип мисля, че със сигурност ще се закрепи на това нещо. Next. Още нещо за джирая. Ето това нещо е да си миете зъбките на кученцето.
но ми се стори много сладко. Не знам как ще се преборя с него, че да мога да го използвам. Ползва се ето така, на пътито и чистиш зъбките на кучето. Много е мекичко. Мале, колко е мекичко, хора, аз не мога да повярвам. На снимката изглеждаше много така, с една твърда пластмаса. Съответно няма да нарани самото животинче. Което е много хубаво. Препоръчвам. Следващото нещо, което съм си взела е ето това. Това са такива обвивки за паспорт, които са за двойки. Направо като видях, хора, умрях от кеф. Много са сладички. Наистина. Я да видим отвътре как изглеждат. О, много яко. Много сладичко, златно. Естествено нямаше как да не си взема нещо розово. Всичко ми е в розово. Между другото, в момента с тъвтива, който снимам, е също тази пратка. Ще ви го покажа ето тук. Изключително удобен е. Има копченце, което се отделя от самия статив. В смисъл, той е мини стативче. Не става, нали, да го сложиш докато си прав някъде, но така като си седнал, според мен ти върши предостатъчна работа. Като за начало, примерно, ако искаш да снимаш някакви видеа. И има копченце, което може да се свържи с Bluetooth, с телефона ти и да можеш да си цъкаш начало и край на видео или на снимка. Така че препоръчвам. Това не мога да засепа какво е. Това е за пране. Ще го видите ето тук. Микс. Какво е това? Много обичам да разопаковам неща. О! Искам да ги помиша. О! Мириш много странно. Това е ароматизатор за обувка. Взела съм няколко стотини, защото аз имам супер много обувки. И общо взето много харесвам в дрешници, навсякъде да има ароматизатори. Ако мога да си ароматизирам живота по всеки един възможен начин, ще го направя. И продължавам във все същия дух с ето тези неща. Вътре, вижте, те са бая. Общо взето мирише малко странно, не на най-хубавата миризма, но предполагам, това е за да обира, ако случайно обувката трябва да мириша лошо. За всеки случай. Продължаваме с зъбите, има още. Ето това нещо. В началото се чудих какво е, защото съм взела 1000 поставки за всичко, но в интерес на истината е много сладичко и миниатюрничко. По принцип аз не съм за бръсначки да се слагат в банята, тъй като е влажно и съответно се развиват много повече бактерии, съответно може да замърсите вашата кожа, но поне докато се бръснете, това нещо е супер удобно. Няма да се чудите къде да го сложите за една минута или за 5 секунди. Дори няма да имате такъв проблем. Другото ми готино нещо е тези двете неща. Хора, аз съм супер гмислива. Особено като трябва да пипам чини на туалетни, някакви такива неща в банята. И това нещо съм супер щастлива, че го намерих. Това си го слагаш на капачето отстрани на туалетната и вместо да пипаш самата туалетна, просто си го слагаш това и си го дигаш нагоре. Което лично мен много ми изкефи. И със сигурност ще си го ползвам с голям кеф. Следващото нещо. Ето това. То не е за дома, но въпреки това в последно време забелязвам всякакви такива неща, които ми излизат. То даже си има и обички към него. Аз мислех, че само самото чокърче, между другото, то си има обички, които са много сладички. Може би ще ги дам на Никол, защото аз, obviously, не нося обици. Аз съм с флешове, но тя има също много дългови неща, най-вероятно ще ги дам на нея. Но това нещо е супер сладкото, хора. Вижте. Да,
одобрявам. И наистина си е от дънков плат. Топ. Ето това нещо. Всякакви те такива лепенки много добре декорират общо взето дома, тъй като не са нещо натоварващо, не са нещо шарено, много са елегантни и аз много харесвам такива неща. И ще го сложа на стената на спалнята. Общо взето така ще се случат нещата, че имам още едни неща, които ще се връзват с него перфектно в спалнята. И нямам търпение просто да ги сложа. И любимата ми част, след като си прочам нещо и сложа всичко и просто мина през дома ми, или примерно ако е някаква дреха, излезна някъде и се погледна какво съм си взела и какъв е резултата и направо мед ми капа от сърцето. Не знам дали съм само аз. Кажете, моля ви се, че не съм само аз така. В края на това видео ще разберете, че аз всъщност не съм похарчила 1000 лева, а съм похарчила на по-малко от 50% и ще ви кажа как. Имайте търпение. Поредното нещо е такава рамчица за снимчица. Много са сладички, общо взето много обичам снимки, защото те са един спомен, който като видиш, просто няма как един уютен дом да няма снимки в него. Това е гумичка за обувки, ако не се лъжа. Май беше, да, това е гумичка за обувки. Надявам се да стане, защото много мразя, примерно някоя маратонка или някоя обувка долу под метката, като е бяла и се нацапа с нещо черно и ти не можеш да го махнеш с каквото и да е. И се надявам това нещо най-накрая да проработи по някакъв начин и да действа. Следващото нещо са ето тези гъби. Те са много наброй, няма да ги отварям, но това са най-вълшебните гъби ever. Наистина. Може да почистиш всичко с тях. Навсякъде. И трябваше да се сетя дали става и за обувката, като гумата. Нищо не. Ще проверя и дали това става и ще ви кажа някой път. Общо взето, ако имате вана или някъде нещо в банята, което не се маха с никакъв препарат, тази гъба е много странна. Ако е същата гъба, която съм ползвала в България, те са много шантеви, защото все едно като търкаш, те поемат цялата мръсотия и те стават най-накрая все едно на една спихеста, не знам, консистенция, която е като една салфетка, която е смачкана и мокра. И общо взето все едно се изпарява цялото това нещо и е много шантаво и е много готино за хора, които обичат да си почистват дома до перфекционизъм. Нямам търпение да го пробвам. Това са червила. Не са за гума. Как се отваряш? Добре. Звука на кефа. Сега няма да ги отварям всичките, но те са по номера. Примерно, да кажем, кой номер да пробвам? Ще пробвам 8 номер. Ето как изглежда. Колко са миниатюрни и сладички. Избрах точния цвят. Да видим. Интересно ми е дали лесно ще се чистят. Ако искате да изтринете това нещо, се трие супер трудно. Пробва го. Ако смятате да се целувате с някой, не е добра да използвате тези червила. Но иначе мисля, че цялата цветова гама със сигурност от всякъде си покрива и си заслужава всичко. Сега ли решихте да правите ремонт? Защо? Това е един крем за лапички, който е за джирая. Интересно ми е как изглежда. Отварям го.
трудно се отваря. Не мирише на нещо приятно като цяло. Не е много мазно. Но някое видео, общо взето дете се вжирая, ще ви кажа дали е свършило работа. Следващото нещо, което съм си взела, са ето такива неща, които са за прибиране на всякакви неща. И аз мисля да си ги ползвам в кухнята. Очаквах да са по-малки, в интерес на истината. Скарана съм малко с габаритите и с това какъв размер, какво трябва да е. Но ми стигнаха точно, между другото. Ето това нещо, което е за обувки. И нямам търпение да си го сложа, защото аз имам ужасно много обувки в мини гардеробната ми, която имам. И това нещо ще ми свърши огромна работа просто. Ще спести много място, със сигурност. Следващите неща. Си ходя с лепенката на вратата и мисля да си ги сложа в спалнята. И представлявате ето това нещо. Да. Много са готини. Наистина са метални, не са пластмасови. Не тежат много, така че може да си ги закрепите на нещо, което може макар нали, да е такова да... Ето такава купа за плодове. Много харесвам метални елементи, общо взето свързани с дървесина, особено когато е дърво и метал на едно място. Просто в декора на мен ми доставя много удоволствие, просто да го виждам и да го гледам и да му се насъждам. Ето това. Ако някой се събужда с подпухнали очи като мен, ще ме разбере. Абе, тия неща са правени все едно, никога няма да се отварят. Да си правите лече и да си правите като процедури на лицето. Накратко. Общо взето аз го ползвам сутрин, защото съм много подпухнала в някакви моменти и мисля да го ползвам в тази зона, за да не съм толкова подута сутрин. И много сладичко. И мисля, че ще действа. Преди правих един лайфхак, който е с лъжица. Примерно да кажем, ако сте много подути, наистина, ако сте много подути, слагате за 5 минути една лъжица в фризера, тя замръзва, става много студена и си слагате така лекичко под очите и се оправят нещата доста по-бързо, особено ако трябва да бъдете сутрин за работа. Ето тази ленчичка, която е за коса. Общо взето не мисля, че има по-много да я гледаме. Лента като лента. Ето това тефтерче. Не мога да се себе си. Ето това тефтерче, което вътре има абсолютно всякакви лепенки и такива неща, които да може да си събирате парички. Мисля, че ще е по-голяма, ако трябва да съм честна. Изглеждаше ми с по-голям размер на самата снимка. Иначе, може би, ако някъде пише размера, аз не съм го прочела. И е много сладичко, ако искаш да си събираш пари за нещо. Следващото нещо. Това са едни кълъвки. За такива за сядане. Обаче, проблема е, че цвета не ми трябва такъв какъвто е. Не знам на снимката ли, може би заради телефона ми ли е изглеждал по различен начин. И общо взето няма да ги ползвам. И ще трябва да ги продам. Но аз няма да ги ползвам. Следващото нещо е за в банята или за миялно, ако имате такова, да си оставяте пръчките примерно на метлите и така нататък да са прикрепени към стената, за да не падат и да няма разбъркване и някакви такива неща. Ето това е за кухнята. Тъй като ми изглежда много по-готино, отколкото примерно да кажем да е някаква бутилка.
реших да си го взема и така може би можеш да прецениш малко повече колко искаш да сложиш и е на по-голямо количество и площ. Това е един ринг, който в момента се зарежда. Ето тук ще го видите какво представлява. Като една истинска кифла, нямаше как да не си го взема и чакам да се зареди. Общо взето не знам как свети, не дойде с батерия, но мисля, че ще свърши работа, защото имам много приятели, които имат нещо подобно и върши работа, особено ако си правиш селфита, главно. Нали, за по-големи дистанции не мисля, че ще свърши работа, но поне за близка дистанция, ако става въпрос за снимка и нямате от някъде осветление, това върши работа. Това е пак за кухнята. Нещо се е случило явно с кухнята, докато идвам насам. Колко са сладички! Това е за сол и за пипер. Изглеждат много готино. И си има S и P отгоре. Просто нямаше как да си го взема. То си го пише и тук. Беше. Много сладичко. Ето това нещо. Колко време съм го изтървала, ако знаете. Интересна истината. Пак става въпрос за чистене. Разбира се. Това е такава гъба, която си миеш прозорчето, след това е по-лесно да си го изчистиш. И мисля, че ще върши доста работа. Следващото нещо. Ето такова за гъба. С лепкащо се. Надявам се лепкащото общо взето да върши работа и да не се разлепи в някакъв даден момент. Това е много сладичко. За пране. Просто пишете го. Нямаше как да не си го взема. Ластички за коса, всякакви видове и цвят. Това също е много интересно. Много дълго време също търсих нещо подобно, което да можеш да почистваш вътрешната част на дограмата. Защото вижте. Там, с каквото обикновено да сложиш, нищо сте не е доизчистено и общо това ще ми върши много добра работа. Ето това нещо. Мисля да го използвам за джерая и да му отпечатам лапичката. Мисля, че ще е голямо приключение общо взето, докато успеем да се случи това нещо, но въпреки това мисля, че ще си заслужава от всякъде. Следващото нещо е това за банята. Общо взето е пластмасово. Не изглежда много качествено, в смисъл на допер, но иначе не изглежда добре. Ето това нещо. Не изглеждаше така на снимката. Или поне аз не го помня така на снимката. Бях супер изненадана. Като дойде. Това не изглежда по същия начин. Това не е същото нещо. Изглежда по много по-странен начин. И може би няма да го ползвам. Това е ароматизатор за туалетна. Отстрани на чинията мисля да си го сложа. Както казах, навсякъде трябва да има ароматизация. Я да видим на какво мирише. Пише, че мирише на роза. За сега нищо не. Ето това нещо. Ако забелязвате какво е. Отдолу, за да не влиза мръсотия на телефона ти, да си го сложиш като много сладичко. И това. Не знам дали ще мога да го ползвам, дали ще мога да го сложа, но общо взето много се надявам да проработи. Ако проработи, ще ви го снимам. Или ще ви напиша, че е проработил. И за сега май това са нещата. Благодаря ви, че гледахте. И сега, най-важната част. Всъщност, как не дадох 1000 лева, а дадох около 350 лева. В началото си взимах поръчки, които са с много по-малко неща вътре в тях, примерно по 1-2. И намерих един код, който е за намаление,
който реално ти дава офертата да вземеш примерно 2 неща и да имаш още 2 бонус. След като го направих това нещо, самото приложение вижда, че аз искам оферти. Аз имам намерението да купувам. И имате едно колелце, което е с намаления. Аз фанах много добро колелце, което е за деня, което представлява на даден период от време определен процент. И аз фанах най-големия процент, който беше 200%. Реално то не е 200% намаление в крайна сметка, но се оказа много добро нещо, като за примерно конкретна сума пари, примерно ти се намалява някакъв процент вътре. Да кажем, примерно ако направите поръчка за 180 лева, вътре реално не плащате 50. Съответно, аз направих възможно най-голямата сума, която е, и така ми изгледаха нещата много по-евтино. Надявам се да съм била от полза. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала. Напишете в коментарите какви други видеа искате да виждате. И до нови срещи!